Ще видим една изложба, в която също има много емоция. Тя е озаглавена "Свят и одухотворени сенки". Нека да видим какви са те. Една от най-трудните графични техники в света представя австралийката Клео Уилкинсън в София. Отправна точка на авторката първоначално е била скулптурата. Днес след дълго тя открива мецотинто и се ориентира към това изкуство. Започнах да използвам тази техника, когато бях в художественото училище в Нова Зеландия и исках да уча скулптура, но не записах класическа скулптура. Видях тази техника и си помислих, че е доста близо до скулптурата, с много светлина, която се променя, и това нещо ме грабна. Никой друг не беше го правил, никой друг не ми беше казал за нея. Никой не ме е учил на тази техника. Мецотинто може да бъде причислено към дълбокия печат. За да поддържа високия стандарт на произведенията си, Клео Уилкинсън ги изпълнява лично, като преминава през всички творчески и технически процеси. Нейни произведения са участвали в престижни световни изложби, а сега е в България. Избрах различни творби, връщайки се до 2004 година. Тази техника отнема много време, за да се направи, и това са творби от последните 4-5 години. Като цяло, това е работата, която успях да донеса в България. Тук са творбите, които представят моята техника. През оставащите прохладни, но слънчеви дни до края на месец септември може да посетите изложбата на Клео Уилкинсън. Ако сте почитатели на изкуството и търсите нови познания, може подробно да се запознаете с тази не много често срещана у нас техника – мецотинто.